Кметът обяви намерението на Културното министерство като недопустимо. Недопустимо закриването в културната столица на България, закриването на операта. Освен, че ще чуем мнението на културната общественост в града, кметът настоява и за спешна среща с министър Вежди Рашидов. За него Славчо Атанасов е приготвил изненада. На тази среща ще помоля Пловдивската опера да изсвири 7-ма Ленинградска симфония на Шостакович, защото това е символично, защото Пловдив се оказа, че освен, че е в икономическа блокада, Пловдив се оказва, че е и в културна блокада. Така че вие знаете за коя симфония става въпрос. Ако и това не хване декиш, Славчо Атанасов очаква протестен поход на пловдивчани към жълтите павета. Не изключвам поход на пловдивчани пред Министерството на културата за защита на операта и най-малкото там нашата опера да изнесе един концерт пред самото министерство, така на улиците на София, защото гаврите с Пловдив започнаха да стават прекалено много. Припомням, че в момента гръцката фирма Актор строи на мястото на Синдикалния дом най-голямата оперна сцена на Балканите. Разплащането с нея обаче трябваше да стане с парите от Софийския Бокук, които така и не дойдоха. Друг е въпросът, че на времето, когато Иван Чомаков е подписвал договора с Актор, едва ли е пресмятал формулата Бокук, пари, опера.